И към другите водещи новини от страната. И днес прокуратурата поиска депутатски имунитет. Този път на народния представител от ГЕРБ СДС Даниел Александров за блудство с непълнолетно дете. Той вече направи първия си коментар по темата. Изявлението проследи Анелия Джамбаска. Включваме я от централата на ГЕРБ. Здравей, Анелия! Здравейте! Намираме се пред централата на ГЕРБ, където преди минути самият Даниел Александров дойде за да направи изявление. Казвам изявление, защото не можеше да му се задават въпроси. Той беше лаконичен в коментара си, а именно, че това обвинение не е истинско. Той ще докаже това в съда и че зад него стои спор с бившата му съпруга, с която се е развел по негови думи преди около 2 месеца. Това, което можем да кажем за Александров е, че той е бивш състезател по борба, който е прекратил активната си спортна кариера миналата година. Досъдебното производство, което е започнато срещу него от Софийска градска прокуратура, всъщност е започнало на 31 май. Данните са за извършено престъпление на 7 май. Според доводите на прокуратурата има достатъчно събрани доказателства, за да се води това производство. Вижте повече. Всичко това, което излиза днес по моя адрес, в дъното на това нещо стои моят развод, който е вече от месец и половина-два. Опитахме да го запазя в тайна, не излиза по медиите, но уви, няма нищо от това, което е написано по моя адрес, нищо от това не е вярно, стоя зад името си и всичко това ще докая в съда. От тук на там не искам да намесвам съпругата си, защото тя е майка на моето дете и ще гледам да запазя нейното достоинство. Благодаря ви.